политическа тема ще коментираме в студиото с политолога Стойчо Стойчев и журналиста Искра Ангелова. Здравейте! Здравейте! Какво очаквате? Очакваме ли изненади всъщност? Всичко може да се очаква в днешно време, но при всички положения нестабилността е факт. Дали кабинетът ще оцелее в този вот на недоверие или пък ще падне, неговият край е предизвестен. Защото дори да се умее по някакъв начин министър-председателя да изкара този вот на недоверие, липсата на убедително мнозинство ще се усети в следващи ключови гласувания, примерно по бюджета, по важни законопроекти. И действително управлението би се превърнало в една агония. Без твърдо парламентарно мнозинство много трудно може да се управлява България. Това ли е причината преди минути всъщност Кирил Петков коментира, че този вот на недоверие е без значение? Не мисля. Аз вярвам и мисля си, че и той вероятно вярва, че българският народ, че българите са далеч по-разумни и всъщност когато войната е вече на живот и на смърт, взимат рационално решение. В края на деня ние всички знаем в момента към какво ни тласка тези безредици. Виждате, целият Дондуков, аз идвах насам, е пълен с автобуси. Идвам от беженски център Мати Украина, където една украинка плака до сега пред моята камера. Тя каза, ние се борим за да бъдем част от Европа, да бъдем част от Европейския съюз. И ми разказа много случаи на нейни познати, които са били взривени, които са били убити, за деца убити и за изнасилени деца, за обезглавени деца. Тя плачеше през цялото време. Украинците в момента се борят за да влязат в Европейския съюз с живота си, рискуват всичко, а ние в това време се чудим буквално за кого, на кой кон да заложим и капитала къде да отиде. Ами извинявайте, но това е цивилизационен избор, пред какъвто България не е била изправена, не знам, може би от 89-та насам. Това е, в момента се решава бъдещето ни и всеки, който го счита това за някаква политическа алибалистика, е просто циник. Слави Трифонов преди няколко дни в свое изявление каза и всички депутати да ми вземете, аз няма да се спра. Какво има предвид? Пред какво няма да се спре? Въобще ли няма голямо значение пред какво няма да се спре. В едни следващи избори, уви, перспективите не са много добри за него, макар че в интерес на истината аз винаги съм отчитал кредит на доверие на него и на Тошко Йорданов, че нещата, които казаха, в общи линии са правилни и са вярни. Най-малкото за разкриването на мръсните договорки, които текат зад кулисите. Според мен цялата работа беше обречена, защото в тази коалиция влязоха два, така бих казал, цивилизационно непригодни един към друг модела. От една страна модела на Продължаваме промяната, Демократична България, които са носители на едни ценности, от друга страна БСП. Просто нямаше как да седят на едно място тези, пак казвам, цивилизационно несъизмерими виждания по отношение на света. Има такъв народ, беше като един вид балансиращ елемент или чуехме се на къде ще поеме. В крайна сметка оттам се пропухаха нещата в тая коалиция, но нейното оставане, всъщност това, което Искра казва, е по-проблематично, отколкото падането от власт, заради присъствието на БСП и въпросителните, които тя поставя по отношение на евроатлантическата ориентация на страната и твърдото позициониране на България в клуба на страните, които защитават и които стоят на страната на мира и осъждат категорично агресията и нарушаването на съвременните граници в Европа. Добре, евроатлантическите ценности всъщност могат ли да обединят депутатите, въобще всички в една нова коалиция, да защото, речем? Явно не могат, защото Има такъв народ, твърдяха, че са водени от евроатлантически ценности, а всъщност са едни брокери, политически брокери. Не е това да не сме го знаели, нали? Някой, който винаги е бил брокер и бизнесмен и който е правил поредица от художествени компромиси, са много лесно би направил и други компромиси. Някак си да се опита Продължаваме промяната и ДБ с позитивна енергия, позитивни послания, може неизнаене да преодолее тъмните сили, които стоят зад една или друга политическа сила, с която се коалират, се оказва почти невъзможно, но те опитаха.
Те опитаха по всички правилни, честни, достойни и публично достъпни начини. Слави Трифонов има депутати единствено защото той беше отишъл на избори, борейки се по негови думи с модела ГЕРБ. Сега вече той няма депутати реално. Това, че те стоят от страх при него е по други причини, вероятно. Но това не е реално автентичния вот на хората, които са гласували за тази партия. Те влязоха във властта с ясна цел да разбият модела ГЕРБ или зад коли или ще го наречем, или Певски, или както искате. Сега те не изпълняват тази си основна задача, с която се появиха на политическата сцена. От тук нататък как може да им се вярва изобщо? Има ли според вас раздвоени депутати между лоялност към партията и така наречената промяна? Разбира се, че има най-малкото от гледна точка на персоналните им траектории, чисто професионални, ако искате, пък и битови, защото голяма част от тези хора са наясно, че ако парламентът прекрати съществуването си сега, те ще загубят статуса си на депутати и надали ще бъдат отново преизбрани в парламента. Това винаги е било силен мотивиращ фактор по отношение на групи парламентарни, които губят своята електорална поддръжка или пък на независими депутати. Те винаги гласуват консолидирано с управлението, с така единствената цел да се продължава живота на парламента, но пак казвам, самоцелното съществуване на един парламент, в който няма твърдо ясно мнозинство, което да стои зад ясни принципи, споделени принципи, защото виждаме, че принципите на управлението са доста по-различни за БСП от тези на, да кажем, Демократична България. Без да има ясни споделени принципи в едно управляващо мнозинство и без това мнозинство да бъде категорично така отграничено от останалата група от Народното събрание, е въпрос на време да се случи отново разрив, отново да се загуби парламентарна подкрепа. Да не говорим за многото сиви зони, които отваря едно подобно съществуване, тъй като всички тези депутати в момента, от които зависи оцеляват на кабинета, са в позиция да договарят с премиера какво ли не. От принципни, да кажем, неща до съвсем чисто корисни искания могат да имат по отношение на това дали ще гласуват или не за оставането на този кабинет на власт. Добре, имаме двете хипотези. Успешен, неуспешен вот на недоверие. Кой печели и кой губи в двете хипотези? Успешен, неуспешен, виждаме, че общата цел против нещо, която събра тази коалиция, Орел, Рак и Щука, няма как да ги задържи заедно. Но ние знаем, оставете политически елит, за какво излязоха 2020 при хората на улицата. Прекъсваме само тук, защото се пренасяме в парламента, защото започва заседанието на живо. Сега да видим как ще протече гласуването за вота на недоверие. Уважаеми колеги, днес ще заседаваме при точка единствена, а именно гласуване на проект на решение за гласуване на недоверие на Министерския съвет с министър-председател господин Кирил Петков Петков. Следва да изчетем проекта за решение. Решение за гласуване на недоверие на Министерския съвет на Република България с министър-председател Кирил Петков Петков. Народното събрание на основание член 86 алинея 1 и член 89 от Конституцията на Република България реши гласува недоверие на Министерския съвет на Република България с министър-председател Кирил Петков Петков заради провала на правителството в финансово и икономическата политика. Уведомявам ви, че заседанието се излъчва по БНТ-2 и по Българско национално радио. Уважаеми колеги, мисля, че може да запроцедура господин Свиленски. Заповядайте. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми господин премьер, дами и господа министри, уважаеми народни представители, тъй като това е важен съдбоносен ден за всички български граждани и е много важно българските граждани да разберат техните пратеници тук за какво и как гласуват, правя процедура за пряко предаване по канал 1 и по Българското национално радио. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Свиленски. Има ли обратно становище?
Няма. Подлагам на гласуване това процедурно предложение. Моля, режим на гласуване. Обратно сме в студиото, където продължава нашия коментар. Видяхте ли всъщност вчера по време на дебатите мотиви за този поискан вот на недоверие? Имаше ли такива казани? Мотиви, разбира се, бяха изказани, както по конкретната тема на вота, икономическата политика и управлението на публичните финанси, така и за цялостното представяне на правителството. Разбира се, типично за българската политическа класа, едни и същи числа, които, да кажем, остават непроменливи във времето, са тълкувани по различен начин. Добре сме така запознати от гръцката статистика, че може и по един начин да ги четем, и по друг начин да ги четем, разбира се, и като успех, и като провал. Но бих казал категорично, че оценката всъщност за управлението на публичните финанси я усещаме ние, българските граждани, по джоба си и по покупателната способност на доходите, с които разполагаме. Каквото и да ни обясняват, трудно могат да ни в това отношение подведат, защото всеки ходи да пазарува. Целият свят е във война, човек. Сега извинявам се, че внасям така не толкова монотонен и професионален тон в разговора, но в момента се решава бъдещето на децата ни. Аз лично ще напусна страната, ако България поеме по другия път, а именно този, който ни вещае присъствието на Възраждане в следващото правителство. И може да сме на 100 години, ние не напуснахме България, защото смятахме, че тя има нужда от можещите и знаещите свои деца. Тези момчета и момичета се върнаха в България, за да се опитат някакси да сложат край на кражбите и на бедността и на гаврата с българския народ, която постепенно, явно всеки, който отиде във властта, започва да упражнява. Няма нищо лошо да се сменят управления, правителства, няма нищо лошо да влезе нов въздух, няма нищо лошо да влязат хора, които знаят и могат, които са учили навън и не могат изобщо да разбера, при положение, че светът е във война, ние тук успяваме и по този въпрос да се разделим и да има противници на Украина и да се държим цинично с тези хора. Аз извинявайте, понеже идвам от бежанския център и съм на тази вълна. Ние успяваме по елементарни въпроси за добро и зло, където няма нюанси, където няма мнения, където няма тълкования. Ние успяваме да се разделим на две. Що за хора сме ние наистина? Чисто исторически, това е исторически момент в момента. Тези депутати, които ще отидат, ще гласуват в този парламент в момента вот на недоверие на това правителство, ще извършат исторически грях. За джоба, като говорим, целият свят има огромна инфлация, целият свят е в огромна икономическа криза и да се стовари това цялото на плещите на едно или на друго българско правителство, бъди сигурен, че и ГЕРБ да управляваха в момента, инфлацията ще е абсолютно същата. Което имам да кажа. Заплахата за евентуално присъствие на Възраждане в следващ парламент и в следващо управляващо мнозинство е потенциална заплаха. Да, бе, потенциална. Но реалното... Докъв всичкото бяха рейсове. Реалната ситуация в момента е, че БСП с същите горе-долу възгледи по отношение на Украина, по отношение на Русия, присъства в управляваща коалиция и ефективно блокира решение. Включваме вота в момента, се случват нещата. Наживо сме от парламента. С това вотът е успешен. За отрицателен вот. Господин премиер, имате думата. Заповядайте. И след това ще дам възможност на всички народни представители, които искат да изявят своя отрицателен вот. Заповядайте, господин премиер. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаеми вицепремиери, министри, искам да кажа, че беше чест за мен
да вода правителство, което беше свалено от господин Пеевски, от господин Борисов, от Слави Трифанов и от госпожа Митрофанова. Това, което искам да заявя ясно, че този вот е само една малка стъпка от един много дълъг път. Това, което те не разбраха, че така не могат да спечелят българския народ. Обещаваме, че ние ще продължим в тази битка да отвоюваме държавата си и един ден ще имаме България без задкулисие, без мафия, една нормална, успешна европейска държава. Благодаря ви! Господин Аталай, заповядайте за процедура. Колеги, моя глас излезе, че съм гласувал против. Смятам, че... Значи, след... Но не е вярно. Благодаря ви. Така, за обяснение на отрицателен вот искам Митев. Заповядайте, имате думата, господин Митев. След обяснение на отрицателен вот, госпожо Атанасова. Такъв е редът. Заповядайте, господин Митев, имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, днес гласувах против. Не защото лидерите на ПП ми наредиха, а защото аз, Искрен Николаев Митев, народен представител от 25-ти МИР, съм служител на народа и моите причини са съвсем простички, нормални, човешки. Надеждата в очите на протестиращите. Желанието за нормалност. Думите на хората отвън, хората, за които аз работя. Думи, често звучащи като завет. Омръзнани цял живот да протестираме. Тези не трябва да пипат власт. Моля ви, не се предавайте. Разчитаме на вас. Мафията вън. Трябваше да му дръпнете вратовръзката по-силно. Вдъхновена съм от вашите дела. Ние не сме си спечелили нищо. Ние си го изработихме. Имате нашата подкрепа. Браво! Кураж! Надежда! Предстоят по-хубави времена. С вас сме, не се предавайте. Ще бъдем на площада. Отново, заедно. Промяната вече е започнала не с хората в парламента, а с тези извън него. Те поискаха промяната и те ще бъдат гаранта това да се случи, независимо от всичко. Защото техният глас е твърде силен, за да бъде заглушен дори от тази трибуна. Днес гласувах против статуквото и за промяната. Продължаваме промяната с българския народ. Заедно. Уважаеми колеги, има ли други желаещи за изразяване на отрицателен вот? Не виждам. Госпожо Атанасова, за процедура имате думата. Заповядайте.
Надявам се, че няма да бъде по темата. Не, господин председател. Днешния дневен ред. Уважаеми дами и господа народни представители, Министерски съвет в оставка, вече приета. Уважаеми колеги, български граждани, свидетели сме на първото подобно решение, 99-ият кабинет за първи път падна с вот на недоверие срещу него. И това ще си остане историческо събитие, но декларацията на нашата парламентарна група не е по този повод. Нека да се тръгне. Заповядайте. Имат право, госпожо Атанасова, да си тръгне. Може ли ред в залата да бъде върху? Когато напуснат. Те ще напуснат и ще се въдвоят. Ако искате, изчакайте да излязат от залата. За първи път в историята имаме правителство, което пада след гласуван вот на недоверие. Видяхте краткото изказване на Кирил Петков от залата. ДПС напуснаха, а по време на изказването на Десислава Атанасова видяхте целия кабинет, всъщност Петков тръгна да напуска и продължаваме промяната. Сега, от тук насетне на къде? Ново правителство в този парламент или отиваме към избори? Отваря се в момента възможност за много по-ефективно и здраво договаряне на нов кабинет мандата на продължаване промяната, отколкото би било това, което премиера беше подхванал, да убеждава депутати един по един от Има такъв народ да го подкрепят. Сега тяхната парламентарна група ще има възможност да договори с политическите сили принцип на подкрепа за нов мандат, било то за, за кабинет на малцинството или пък за някаква по-широка коалиция, не знам, но пак казвам, в парламента парламентарната политика е политика на фракции, политика на политически партии и групи. Те са възникнали исторически вътре в парламент, защото по друг начин той като колективен орган не може да функционира и затова подкрепата за едно правителство се договаря на равнище политически групи, а не на равнище индивидуални депутати. Индивидуалните депутати, ако бяха 6 човека, както да кажем, в Общинския съвет, някоя малка община, можеха да бъдат инкорпорирани към едно управляващо мнозинство, но на национално равнище в парламента не може това да се постигне и не може да бъде ефективен модел за управление, камо ли пък да изпълнява ефективна програма за реформи на каквото и да било. Това е напълно така. Напълно съм съгласна, само че зад всеки един депутат в този парламент, зад всяка една парламентарна група стоят избиратели. Знаете ли онзи ден как излязоха депутатите от Има такъв народ, не от цепниците, останалите, депутатите от ГЕРБ, депутатите от ДПС и депутатите от Възраждане? През задния вход, като бяха замерени с бутилки от майки с деца, които бяха събрани отпред. Сега вече имат твърде много автобуси, така че съм убедена, че те са успели да довлекат своите платени поддръжници, които да ги защитават. Знаете ли как си тръгнаха те, двама от тях, господин Тошко Йорданов и господин Копейкин от Народното събрание, с линейки? Защо? Не защото бяха наранени тежко, а защото нямаше как народната любов, да, народната любов не ги допускаше просто да преминат. Тоест сега всички тези горди национални предатели, които гласуваха по този начин, няма да могат да излязат от сградата на парламента, защото народната любов ще ги залее. В същото този момент въпросното правителство, създадено, да, коалиционно, много трудно, балансирано по някакъв абсурден начин, от Продължаваме промяната, наистина много сложна задача. Орел, рак и щука, излезе сред хората, те им се радваха, целуваха ги, плачеха. За първи път видях българи събрали се спонтанно на протест, за да подкрепят правителство. Аз съм била на всички площади, включително на първия митинг на Екогласност, когато бях на 16 години и ви казвам, знаете, помните може би и вие, че никога българския народ не е излизал за да подкрепи някого, той винаги е излизал срещу някого, за да го сваля. Така че в случая очевидна консолидация на тъмните сили, на задкулисието, срещу което българските граждани излязоха през 2020 на площадите, значи няма от тук какво друго да се случи, освен вълна от протести. Аз този път си мисля, че може да се стигне и по-далеч.
това не е политическа игра, която се разиграва само вътре какво, в парламент. Какво имате предвид под, по-далеч от протести? Знаеки настройката на мен, моето семейство и моите приятели, ние дадохме живота си в чакане и в работа, в много сериозна работа, България да започне да става една цивилизована европейска държава. В България да се стъпи на краката. Българските пенсионери да не са най-бедните пенсионери. Българските артисти или научни работници да не са най-бедните в света. Ние да не сме най-болни, да не сме най-бързо умиращи, да не сме най-нещастни, да не сме най-корумпирани. Ето, до това доведе управлението на последната политическа сила, която държеше властта 12 години. По всички възможни показатели, ние да сме на последно място в Европа. По медийна свобода. Утре предстои да, вероятно да допуснат човек, свързан очевидно с същото това задкулисие, завладял обществената ни телевизия до последния кръг и до изслушване. Тоест, у нас престъпниците не се наказват. Нали? Толкова години, всъщност ние нямаме наказан престъпник. Усещането за справедливост, нуждата ми от справедливост, нуждата ми поне една битка да бъде спечелена, е нарасна до такъв, стигна на такова ниво на кипене, че ние този път ще отидем с децата си там и ще стоим и ще, ще стане като 96-97 година. Аз тогава бях студентка, вече завършваща. Хората излязоха в цялата страна, блокираха страната, блокираха летищата, блокираха пристанищата, кръстовищата, блокира цялата държава, докато не падна онова правителство 97-ма година в началото през зимата. Това ще се случи. Не може, няма, има един прак отвъд, който на глуста трябва да спре. Стига вече. Просто да спре. Значи за първи път ние имаме шанс да се отделим от Русия. За първи път имаме шанс да поемем действително, да вземем позиция. Сега ти ще кажеш, разбира се, че с БСП в правителство това е много трудно, но ето, че дори и така се случва. За първи път имаме шанса да застанем, да вземем в ръцете си съдбата си и да направим цивилизационен избор. Ние го направихме в лицето на това правителство и веднага, разбира се, то беше бутнато. От задкулисието той ги назова Кирил Петков, кои са. Всеки говори за това с кого няма да управлява, обаче не се чува кой с кого всъщност е възможно да управлява. Защо тази тема е табу? Не можем да кажем кой кого може да подкрепи. Ами, защото до такава степен са изгорени мостовете между политическите сили, че трудно могат да се възстановят, най-малкото да се възстановят на някакъв вид принципна основа. Като се говори за натиск от улицата, като се говори за протести, аз винаги се навръщам към нещо, което е базово за демокрацията и което е много хубаво за демокрацията, че тя успява да канализира конфликтите в обществото през институциите, успява по процедурен начин да реши дълбоки разделителни линии, които съществуват в обществото. В този смисъл е хубаво тези битки да се провеждат в парламента. И е хубаво да свикнем с мисълта, че изборите са всъщност реалната арена, в която се решава битката между един модел, друг модел, едни хора и за други хора, а не на улицата, защото колкото и да се иска на някои хора, едно малцинство трудно може да контролира правителството през улицата. Разбира се, може да се оказва натиск по различни въпроси, може да се оказва общо натиск, но както се вижда и в момента, насила хубост не става. Не може да задължите едни хора да стоят и да подкрепят едно правителство през външен натиск. Но тук не ставаше дума за насила хубост не става. Тук става дума за цялостното обръщане на посоката на едната политическа сила, влязла във властта, обещавайки на своите избиратели, че ще се бори с така наречения модел на статуквото, изведнъж извъртайки се на 180 градуса и заемайки крайно противоположна позиция. Тоест, те изменят на своите избиратели. Това не е насила хубост. Големият проблем е, че те казват, дойдохме, видяхме, че тия хора са същи като тези, с които се борихме. Сега вече въпрос на може да каже техните аргументи срещу другите аргументи. Разбира се. Отново и за се това, връщаме прав, сега. Крив, извинявайте, че ви прекъсвам. Просто да чуем и хората, които са се събрали против кабинета Петков. Там е Иван Кънчев. Той следи този протест. Иван, отново към теб. Какво се случва?
Здравей, Вили. В секундите, след като стана ясно, че кабинетът на Кирил Петков пада заради решението на Народното събрание, хората тук започнаха да ръкопляскат и буквално протестът се превърна в един празник. Първоначално тук се бяха събрали хора, които искат политика, която да облекчи цените на горивата. Имаше протест на Възраждане, но те приключиха. Тук останаха само привържениците на ДПС и различни момчета, които се намират в тази част източна на пространството между храм паметник Александър Невски и Народното събрание. Те са облечени с черни тениски. Тук има изключително много полицейско присъствие. Сега ще се опитаме да разговаряме с част от хората, които са се събрали тук. Здравейте, да ви попитаме. Преди малко стана ясно, че правителството на Кирил Петков вече е в историята. Как приехте вие тази новина? Много добре. Защо искахте това правителство да бъде свалено от власт? Ами, не виждате ли? Всичко се вдигна. Заплатите не се вдигнаха. Пълен провал беше за тях това. Сега кой трябва да управлява страната? Това ще го реши народа. Поред вас? Ами, най-добре народа знае. Те ще кажат. Добре, благодаря ви. Продължаваме да разговаряме с хората, които са тук на пространството пред храм паметник Александър Невски. Различни групи са се събрали тук. Здравейте. Не искате да коментирате. Здравейте. Преди малко стана ясно, че правителството на Кирил Петков вече е в историята. Как приемате вие този факт? Много добре. Защо? Защото много промени настъпи. Тъй, че се вдигна всичко. Горива, хляб, всичко. Кой трябва да управлява сега? Ей, ще се... Хората ще кажат. Добрите. Кои са тези добри хора? То ще се знае след един месец. Ще се знае, казват хората тук. Готови са по-скоро групите тук да отидат на избори и да се проверят електоралните нагласи. Ето сега ще разговаряме тук с още едни господа. Здравейте! Стана ясно, че правителството на Кирил Петков вече е в историята. Как реагирате вие на този факт? Положително. Защо трябваше депутатите да гласуват оставката? Защото те достатъчно неща направиха, които заслужиха тази оставка. Липсата на диалогичност. Благодаря. Добре, благодаря ви. Аз продължаваме да разговаряме с хората. Кой сега трябва да управлява страната, след като правителството на Кирил Петков падна? Не получаваме отговор тук. Продължаваме да се разхождаме тук в протеста, който искаше оставката на Кирил Петков. Пак да ви кажа, че тук хората бяха изключително щастливи, когато стана ясно, че правителството вече е в историята. Здравейте, кажете ни, как приехте вие факта, че Кирил Петков вече не е министър-председател? Радвам се, че не е. Защо се радвате? Защото увеличи много горивата, акцизите, всичко. Той лично ли ги увеличи? Еми, нали е правителство, трябваше да направи нещо. Какво трябваше да направи правителство? Не съм много запознат по тая тема, обаче трябваше да направи нещо, за да облегчи този народ. Виж, дигна цената на хляба. Пшеницата е от миналата година на ефтна цена е. Защо дигат? Защо дигат? Не трябваше да стана така. Кой трябва да управлява сега? Еми, да се разберат вече те. Това е. Те да се разберат? Да, да се разберат. Добре, благодаря. Ако трябва на избори, нови. Добре, благодаря ви. Виждате хората, които са се събрали тук в момента в периметъра между храм паметник Александър Невски и сградата на Народното събрание. Няма ексцесии, няма напрежение, въпреки многото полиция, която се е събрала към този час тук. Знаете, има буфер между двата протеста, които са тук на това място и от другата страна, където са хората, които са събрали в подкрепа на Кирил Петков. Сега всеки един момент ми казват колегите, че от сградата на Народното събрание трябва да излезе парламентарната група на ГЕРБ СДС. Знаете, именно те бяха и инициатори на вота на недоверие. Те заявиха, че правителството не се справя добре в сектор финанси. В този момент депутатите на ГЕРБ излизат от северния вход от сградата на Народното събрание. Сега ще видим каква ще бъде реакцията на хората, които са се събрали тук. Очакваме всеки момент те да минат през периметъра за сигурност, който е доста голям, може би 50 метра има между нас и сградата на Народното събрание. Виждате, най-вероятно в този момент те трябва да минат през кордона от полиция, за да могат да стигнат тук до нас и да разберем доволни ли са всъщност те от резултата
от резултата, който се случи в пленарната зала. Знаете, преди минути стана ясно, че правителството на Кирил Петков е паднало. Сега тук мрежите са много лоши, затова с оператора Нешо Милодинов се опитваме да намерим място, където да можем да ви показваме по-добре всичко това, което се случва. Виждаме в момента народните представители на ГЕРБ СДС, които излизат. Надявам се, колеги, да ме чувате добре. Надявам се, колеги, да ме чувате добре. Би трябвало всеки момент от тук да излязат именно представителите на ГЕРБ СДС, които да бъдат посрещнати от хората, събрали се тук, искащи оставката на премиера Кирил Петков. Тук има много представители на ДПС. От тук преди минути влезе и лично депутатът Делян Пеевски. Тук се прави кордон в момента. Се организира кордон. Сега ще видим кой ще излезе през този кордон. Виждате тече организация от представители на ДПС, поне виждам аз. Господин Ревански, който е кмет, издигнат от ДПС, е тук. Надяваме се да получим и първи коментари. Най-вероятно, освен на групата на ГЕРБ СДС, ще излезе и групата на ДПС в този момент. Очакваме да разберем кои ще бъдат народните представители, които първи ще напуснат сградата на Народното събрание, след като вотът на недоверие към правителството на Кирил Петков мина. Т.е. Кирил Петков и неговите министри вече нямат правомощия, такива каквито имаха само до преди няколко минути. Само след секунди се връщаме тук отново. Колеги, имайте готовност. Имаме готовност, Иване. Благодарим ти, Иван Кънчев, от протеста срещу кабинета Петков. Малко по-късно ще се включим на живо и от протеста в подкрепа на кабинета. За кого ще гласуват тези хора, които са там? Нашия репортер зададе въпроса всъщност кой трябва да управлява, никой не даде отговор. Те казаха, че не знаят, защото те са от онези автобуси, за които ви споменах в началото на Дондуков. Много автобуси, над 100 автобуса. От сутринта полицията вардеше места под Дондуков за тези автобуси. На слизане им се даваше по един сандвич и знамена. Това са хора, които са докарани тук. Те нямат идея защо са там. Онзи ден спонтанно възникналия под протест, то беше по-скоро митинг в подкрепа на правителството, беше от майки с деца, с колички и ви казах как посрещнаха те. Виждате в момента на живо и другия протест, който е в подкрепа. Чуваме атмосфера от там. Да. Скандират победа хората. Целият кабинет е излязъл всъщност сред протестиращите, заедно с депутатите от Продължаваме промяната, да? Вчера пак на един от тези протести, да ги наричаме митинги в подкрепа на правителството, през цялото време се викаше, тук не е Москва. Може би трябва да сложим, въпреки че тук пак ще бъде апострофирана, че в това правителство беше и БСП, това е разграничителната линия всъщност, която отново раздели България. Да, тук не е Москва, а тази новосформирала се абсолютно безпринципна коалиция между, забележете, Възраждане и ДПС, които няма как да си коалират по какъвто и да било начин, има такъв народ. Извинявайте, че ви прекъсвам, но всъщност това се казваше и за коалицията между БСП и Демократична България и Продължаваме промяната. Нали, Да, именно това казвам, че колкото и да се говори така, тя успя да оцелее въпреки разделителната линия, която войната на Путин, разбира се, прокара в нея. Много сериозна разделителна линия. Но те успяха някакси да пребродят и този рубеж, включително Зеленски, включително самата Украина разбра за какво става дума и някакси ни прости този, може би, малък исторически компромис, който беше извършен с наименуванието на нашата помощ.
Но в крайна сметка те успяха да пребродят и това. И сега, когато сме на път да се разберем всички, включително говоря, кои сме тези ние. Ние сме хората, които искаме България да бъде част от Европейския съюз, част НАТО. Ние сме тези, които искаме Македония да стане също част от голямото европейско семейство. Ние сме тези, които не искаме да се водят войни в Украйна и не искаме Путин да избива. Сега ще се включим от невинни жени и деца. Сега се включваме на живо отново с Иван Кънчев. С чиста съвест. Кажете ни, очаквахте ли да има други депутати от вашата група, които да... Не съм очаквал. Сега какво ще правите? Ще приемем бюджет. Това е по-важното. Как ще бъде формирано новото правителство на България? Ами нека да изчакаме преговорите и тогава ще видите. Сами ще бъде свидетели за това. Имате ли желание от Има такъв народ да управлявате? Нека да видим каква ще бъде възможната конфигурация и тогава ще ви кажем. Добре. Виждате, представителите на Има такъв народ са посрещнати с ръкопляскания тук пред сградата на храм паметник Александър Невски. Виждате какъв кордон е организиран, за да могат всичките тези депутати, които са гласували против правителството на премиера Кирил Петков, да минат от тук. Единственото, което липсва, ако бих могъл да се пошегувам в този момент, е един червен килим, така че да бъде напълно завършена церемонията. Сега ние сме в готовност да посрещнем следващата част от народните представители, които трябва да напуснат сградата. В готовност сме, колеги. Ние също, Иване, благодарим ти. Връщаме се отново в студиото с коментара. Как оценявате потенциала на водещите две партии, Продължаваме промяната и ГЕРБ, да застанат в основата на ново правителство? Всъщност, коя от двете има по-големи шансове да стане мандатоносител? При всички положения би било хубаво да видим синергия между двете партии. Възможно ли? Те са носители, пак казвам, на този цивилизационен избор, свързан с евроатлантическата ориентация на страната и категоричното отстояване на принципи, за които вече стана включително дума и днес. И по отношение на френското предложение за Македония, и по отношение на осъждането на руската агресия в Украина. Въобще, за мен голяма историческа грешка беше, че така, част от проатлантически мислещите хора залитнаха към единодействие с социалистическата партия и с президента Радев, за да свалят от власт ГЕРБ, които имаха потенциал всъщност да управляват заедно и да родят някакво общо управление, което да донесе добри неща за България. Добре, да смятате ли, че някои от тези, които поискаха да свалят ГЕРБ от власт, могат да влязат в коалиция с ГЕРБ сега? Ами като видях как костовистите с Корнелия Нинова управляват и са щастливи, това като нищо. Това го повтаряте като мантра, обаче управлението предишното се беше изродило. Макар да е дошло на власт с, да кажем, чисти и честни намерения, впоследствие ние видяхме какво се случи с него. Дори по отношение на, аз мога да говоря за областите, в които съм специалист, например медиите. Дори по отношение на медиите, през 2009 година България беше на 35-то място по свобода на словото, според класацията на Репортери без граници, докато през миналата година на 112-то. Тоест, разбирате ли за какво става дума? Цензура, режим, терор, унищожаване и заглушаване и на комислещите, отиваме, прекъсвам ви, извинявайте за пореден път, Андрей Гюров на живо в момента. Контрапротестите, естествено. Очевидно имаме технически проблем в момента. Малко по-късно отново ще се включим на живо. Продължете, извинявайте. През 2020 година не бяха срещу една или друга политическа сила. Ние всички знаем, че и в ГЕРБ, вероятно, както и в ИТН се оказа, има хора, които са там заради кауза, има хора, които са там, защото вярват в някаква идея, има хора, които знаят как. Сега отново към протеста срещу кабинета Петков и Иван Кънчев. Господин Певски, обещахте ни, че след това ще кажете, защо трябваше да гласувате за ДПС? ДПС! Война срещу олигархията, за това. ДПС! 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 ДПС!
наистина опасно, тъй като колегите журналисти и депутати от ДПС са в истинска близост. Всеки се опитва да чуе какво е мнението. Нормализация на политиката в България. Благодаря. Ще участвате ли в следващото правителство? Нека да дойде това време. Тогава се говорим. Сега няма такава. Добре, благодаря ви за този коментар. Виждате парламентарната група на ДПС. Да се допълзва от събралите си тук и тези народни представители. Така, виждате господин Делян Пеевски заедно с цялата парламентарна група на ДПС пуснаха сградата на Народното събрание. В момента те вървят по жълтите павета. Техен на така ръководител движение е господин Ревански, кмет от ДПС. Нещо се случва. Господин Пеевски се връща. Сега да видим на къде ще отиде. Това е нова смяна в посоката на движение за ДПС. Наистина изключително бърз е господин Пеевски заедно с господин Карадая. Опитваме се заедно с нашия оператор да настигнем на всичко това, което се случва. Наистина любопитно е къде ще успеят да отидат те. Дали се връщат обратно в Народното събрание? Не е ясно. Връщат се господин Мустафа Карадая и господин Пеевски в множество. Парламентарната група на ДПС излезе на протест при протестиращите срещу кабинета Петков. Чуха се скандирания победа. Сега се прехвърляме на другия протест, който е пред Народното събрание в подкрепа на кабинета Петков. Там е Петър Антонов. Пепи, при теб какво се случва? Нямаме връзка в момента с Петър Антонов. След малко ще се включим на живо от другия протест. Връщаме се отново в студиото. Виждате, че ДПС приема гласувания вот на недоверие като победа. А господин Делян Пеевски каза пред нашата камера: война срещу олигархията. Нормализацията в България започна, първа стъпка. Най-хубаво е, когато те вземат нашите думи. Аз тогава онемявам. А това са нашите думи. Нашите, на хората, които изтърпяха толкова години тази цялата мафия да завземе държавата ни. Медиите ни, театрите ни, висшите ни учебни заведения. И ние го изтърпяхме стоически, давайки възможност на всеки да се развива според възможностите. Ето сега стана ясно кой управлява България. Вижте, те са се довели поддръжници с рейсовете, те си ги поздравяват, те си ходят. Той е персона нон-грата в Съединените американски щати. Цял закон за него беше написан. Но ето тук е победител. Той
Тоест, ако, докато тези хора управляват България, ние пък не искаме да живеем в нея. И ето така се разделя някакси цивилизационно целият модел. Вие може да сте поддръжник на ГЕРБ, но къде ги виждаме ГЕРБ в цялата? То, много хубава илюстрация беше на това, което се случва. Именно този репортаж, това живо включване. Нашия репортер спомена, че всъщност очакват и парламентарната група на ГЕРБ, СДС, според вас по същия начин ще бъдат посрещнати сред тези хора? Е, не мисля да виждат там да има някакви организирани агитки, които да викат или ГЕРБ и така нататък, но цялата работа беше подета, може би, между това подмятане на Кирил Петков, ще ви оправя аз вас по отношение на Карадая, и оттам тая заигравка на някакъв вид лично отношение и съответно сега тия празненства победа. Както се казва, на Голтон пак, че в теб пещови е смешно да се носи, защото човек като се заканва, е хубаво да има реална представа за силата, която носи, за възможностите, които има. Защото после изпада в такава нелепа ситуация, като в момента. Не премери, според мен, подкрепата си Кирил Петков, не си прецени правилно силите, малко се така надцени на моменти и това, според мен, му доведе и настоящата ситуация, защото... Коя беше неговата най-голяма грешка според вас? Ами, малко по-скромно трябваше да се кара. Никой не очакваше от това правителство да има грандиозни заявки за коренни промени в страната. То дойде с заявката просто да има някакъв кабинет, който да прекрати поредицата от избори, да въведе някаква стабилност. Можеше малко по-умерено да бъде чисто речево по отношение на останалите партии в парламента. Нито ще да загуби продължаване промяната от това. По-скоро ще по-малко врагове да му създаде, по-малко, ако щете, и неприязан. Защото българското общество не е хомогенно, то е хетерогенно, в него има много групи. Не само етнорелигиозни, всякакви групи. И в това общество по принцип радикалното говорене, крайните форми на политическа активност обикновено се санкционират, защото хората не обичат крайностите. Няма в България. Няма да се съглася, обаче извинявай, че те прекъсвам, но това точно на правителство не е казало една лоша дума срещу никой. Напротив, те спазиха добрия тон, бяха възпитани, вежливи. Обикновено, когато човек говори истината и когато да знае какво прави... Да видим всъщност как протича техния протест в подкрепа на този кабинет. Михайде да го видим този най-край. Петър Антонов е там, да включим Петър Антонов сега. Пепи, здравей. Не свършва днес, а продължава до успешния край. Здравейте, ние се включваме на живо от пред сградата на Народното събрание. Сега операторът Александър Иванов ще ви покаже протестът в подкрепа на правителството на Кирил Петков. Това, което се случи тук в последните минути, поне от нашата гледна точка, е, че през пункта, който е възможен от страна на полицията, преминаха независимите депутати. Сега виждаме господин Крум Зарков, народен представител от БСП. Добър вечер, господин Зарков. На живо в ефира на България ОНР сме. Току-що мина гласуването на вот на недоверие. Кабинетът на Кирил Петков падна от власт. Вашият първи коментар. Еми, вижте, коалицията беше развалена. Очаквано се стигна до тук. От тук нататък предстоят важни седмици. Има да се приема бюджет, след което започва и конституционната рулетка. Надявам се на отговорност. Отивате към протеста в този момент? Да, тук са се събрали много хора. Парламентарната група се включи в протеста и ние тръгваме от тук нататък започва нов политически епизод. Този нов политически епизод обаче от какво ще бъде белязан? Какво предстои от тук нататък и ще подкрепите ли ново правителство на Продължаваме промяната, тъй като се очаквате да получите първия мандат от страна на президента? Еми, то даже не се очаква. Сигурно е, че те ще го получат. Така е по конституция. Вижте какво очаквам. Очаквам най-накрая да съберем сили и отговорност, за да съставим устойчиво, компетентно, почтенно управление, от което имаме нужда. Не само защото сме в кризи, които всички знаем, а и защото държавата ни от доста дълго време чака това. Крайно време е да го постигнем. Последно, вашата оценка за правителството за изминалите 6 месеца на власт. Те първо ще дават много оценки, те ще са разнопосочни, правителството работи в много труден
период, с много сложна коалиция. Това, което е много важно обаче, е последния правителствен акт, а именно бюджета, да бъде гласуван до край и да бъде гласуван в реалистични форми, защото имам страшно много хора и много е важно да бъде довършена тази работа. Много, господин Крум Зарков, народен представител от БСП, на живо в нашия ефир. А в този момент виждаме и министърът на спорта в оставка Радостин Василев, който отива също при протеста. Той е поредният представител на управляващите, които излязоха при протеста. Това, което стана в последните, може би, 20 минути, е, че след като заседанието, извънредното заседание на парламента беше закрито и вотът на недоверие беше гласуван и приет успешно. Парламентарната група на Продължаваме промяната, заедно с тази на БСП и Демократична България, отидоха при протестиращите пред Народното събрание, които се събраха, може би, час преди началото на самото пленарно заседание, тук пред парламента в подкрепа на правителството на Кирил Петков. Виждат се плакати, чуват се и призиви в подкрепа на кабинета, но кабинетът падна, може би, преди около половин час с гласуването на вота на недоверие в пленарната зала. Тройната коалиция обаче напусна демонстративно сградата на Народното събрание и отиде при протестиращите. Сега виждаме премиерът Кирил Петков също напуска сградата на парламента. Да чуем неговият коментар. Пуска загражденията, периметрът, който е обграден от полиция и отива при протестиращите пред Народното събрание, които се събраха в подкрепа, негова подкрепа и тази на правителството, ръководено от него през последните 6 месеца. Виждате наживо в нашия ефир, той е посрещнат с бурни аплодисменти от страна на протеста тук пред сградата на Народното събрание. Чувате и скандиранията победа на хората, които се събраха тук и подкрепят правителството. Продължават да подкрепят правителството на Кирил Петков, което въпреки това падна преди около половин час от власт с гласуването в пленарната зала. Бурен е протеста тук, многоброен е това, което можем да видим ние от нашата гледна точка. Трябва да уточним, че полицейското присъствие е изключително засилено в момента тук пред сградата на Народното събрание. Такова е около целият периметър по край сградата на парламента. Премиерът Кирил Петков също излезе при протестиращите. Операторът Александър Иванов в момента ви го показва на живо. Преди него при протестиращите отиде и временно изпълняващия длъжността председател на Народното събрание Мирослав Иванов. Предсрочно с отстранението от пост председател на парламента Никола Минчев, както и цялата парламентарна група на Продължаваме промяната, заедно с колегите си от БСП и Демократична България. В момента отново виждате картина от високо на протеста, колко хора са събрали тук пред сградата на парламента. Ни оставаме на място и ще проследим, колеги, към вас. Петър Антонов от протеста в подкрепа на кабинета Петков. Едните хора са от едната страна, преди това видяхме другите от другата. Коалиция между всички тези привърженици ще има ли? Това няма ли да отблъсне? Ако се стигне до там, всъщност, да има коалиция на база евроатлантически ценности, както вие споменахте, това няма ли да отблъсне привържениците от двете страни? Сега всеки си говори на агитките. Въпросът е колко устойчиви са намеренията на политическите сили да формират действително някакъв разумен диалог в рамките на Народно събрание. Аз смятам, че това Народно събрание има ресурс да излъчи един кабинет, който с оперативна програма, може би и пътна карта до година да проведе някакви спешни неща, след което да се организират избори, но разбира се, всичко е въпрос на желание и склонност към диалог и към почтен диалог най-вече, без скрити намерения, защото
недоизказани неща, скрити неща, виждате, излизат бързо наяве, все по-бързо излизат наяве и все по-фундаментални пропасти отварят между политическите сили. Надявам се, че все още не е премината оная точка, отвъд която те не могат вече и да си говорят и се раздели буквално на два лагера. Така изглежда. Живо Кирил Петков отново е сред протестиращите, започна да говори. Това има, това има ефект, ако разбира се... Сега оставаме с впечатление, че въпреки този вот на недоверие, те са готови от Продължаваме промяната за ново правителство. Вие така ли го усещате? Разликата между да и също ще се съглася с моя опонент в случая, че има ресурс, защото всяка политическа сила има и читави, честни и нормални хора, които не са там, защото са подкупени, нали, и не са част от задкулисието и не дърпат конците и не участват в това разграбване и разиграване на клетата ни България. Разликата между един и другия протест или митинг, както искате ги наречете, е, че едните хора са доведени с автобуси, очевидно не против волята си, да кажем, но изобщо не ги интересува. Те го и казаха, и го показаха. На тях са им раздадени сандвичи и знамена. Т.е. те са платена подкрепа. Тези хора нямат автентична група от граждани, видяхме, които да дойдат. Видяхме протеста на Възраждане вчера. Също там пък са някакви националисти крайни. Няма това въобще да го обсъждаме. А докато тази подкрепа е автентична и това е много ги боли, според мен, защото всъщност, независимо от политическите диалози, игри, схеми, шахмат и така нататък, хубаво би било България да има стабилно правителство, което най-малкото гледа в една посока. Тези не са платени, а другите са купени. Ето това е голямата пропаст между двете Българии всъщност. Че тази подкрепа, която има новосформиращата се доста безпринципна коалиция, е всъщност платената подкрепа, подкрепата на страха. Докато тези хора отпред с количките, една моя приятелка с бебенцето си беше се възмутила и тя от автобусите преди малко във Фейсбук, тези отпред, пред Народното събрание в момента, са отишли, защото така мислят, защото да, така вярват. Благодаря ви за този това разговор. Е голяма. Те първо всъщност ще видим къде ще се срещнат тези две Българи. Благодаря ви за този разговор. Отново към наживо, към протеста в подкрепа пред Народното събрание. Приятели, знаете ли какво стана днес? Здравейте. Днес стана нещо Дям, много чудо. В този момент говори премиера Кирил Петков. Защото видяхме как да го покажем и да го чуете. Един човек седя с на тъмно. Господин Слави Трифонов. Една мутра от Банкия, която праща SMS-и на хората в Народното събрание. Човек, който стои в сараите вече толкова години и определя тази политика в тази сграда да се случва и днеска се опита да определи това с един човек, който всички го знаем като господин Пеевски, който гласува срещу това правителство. И госпожа Митрофанова, която още не може да повярва, че четири човека се съединиха и решиха, че ще свалят това правителство, наредиха на своите абсолютно зависими депутати кое бутонче да натиснат и тези хора нямаха днес правото на самостоятелно решение. Но, това, което не разбраха, че това не е начина да спечелят България. Това, което не разбраха, че всички вие нямате бутони, които те да натиснат. Това, което не разбраха, че заедно ще ги победим. Приятели, знаете ли
кое е хубавото нещо. Аз вярвам, че днес няма избирател на Има такъв народ, който се гордее с депутатите си, които са натиснали бутона заедно с ГЕРБ. Няма гласоподаватели, които се гордаят с Възраждане, че натиснаха бутона с ДПС. Няма хора от ДПС, които да се радват да видят огромните сараи на техните ръководители, а реално те живеят в най-бедните райони на България. Няма хора в България, които искат да бъдат поверени от тази четворна коалиция. Това, което те не разбраха, е, че с днешния ход те направиха най-голямата загуба за себе си и най-голямата победа за нас. България ще бъде отвоювана! И нищо не може да ни спре, защото сме заедно. Вие сте гаранта, че тази държава ще изглежда по друг начин след следващите избори. Благодаря ви! Ето давам думата, защото тази работа е само отборна. Никой не може сам да избута. Продължаваме да прехвърляме микрофона на другите ни депутати, които заедно в този момент стигнахме. Ще ставаме все повече, ще ставаме все по-силни и тези хора нямат шанс. Благодаря ви!